Подчертих. Трепли. Да се може на родина. Трепли. Да не чуй кобрата. Ики, че съм си нарязал задника. Киро! Вставай, алкохолик такъв! Кво се разликава? Какво няма да ти викам? Направо съм че бясна! Защо да слънце? Защото също малко се почерпихме с приятели. За това ли? Не защото се прибираш всяка вечер пян като свиня. Не защото целите чершаш са в кръв. Само ми кажа защо подявали, че цялото огледало е в лепенки.